Уважаеми зрители, сега нашето предаване продължава с една тема, за която често става въпрос и в медиите, и в разговорите, когато ги водим лично между нас, но пък рядко се замисляме по същество какви са проблемите. Ще си говорим за сигурността. За онази личната сигурност, която приемаме дори за даденост в 21 век, но много често се оказва, че не е съвсем така. Тя, разбира се, има съвсем различни измерения, като ще засегнем част от тях сега, започвайки, разбира се, от масовите безредици, стигайки до киберсигурността, минавайки дори през заблудите, които много често успяват да бъдат прокарани в обществото. Един съществен разговор с експерт по темата. Мой гост сега е професор Илин Савов, човек с 25 годишен опит в структурите за сигурност и в МВР, преподавател в няколко университета, учебни заведения, висши учебни заведения в България. Здравейте! Добър ден, господин Тосев! Здравейте и на всички ваши зрители! Професор Савов, нека да започнем с темата за масовите мероприятия, защото през последния месец отново станахме свидетели на проблеми с охраната на такива събития, но да си го кажем честно, истината е, че без значение кой управлява, било то чисто експертно МВР или пък чисто политически, проблемите съществуват и през годините ставаме свидетели винаги на бих нарекал неприятни сцени тогава, когато има някакви по-сериозни масови събития и винаги виждаме две неща. Първото е тълпа, която упражнява насилие върху полицията и след това виждаме прекомерно използване на сила от страна на част от полицаите. Защо се стига до такава ситуация? Какъв точно е проблема? Някак си осъзнаваме ли как да действаме в такива случаи? Да, господин Тоцев, въпросът ви е много актуален, точен в центъра. Поради простата причина, че в демократичните общества, в които ние живееме, в една съвременна Европа, тези процеси и такива мероприятия ще имате първа. Това е една моя прогноза, която мога и с смелост да заявя пред вас, тъй като обществата търсят своите права и съответно искат да защитат своите интереси. Няма нищо лошо в това нещо. Тук обаче опираме до ролята на държавата, на отделните институции, не само в нашата страна, но в целия свят. Можем да дадем примери в последните няколко години силни масови безредици и протести в държави като Испания, като Франция, също така в Германия и в други държави в Европа. Основен акцент е подготовката на служителите на МВР и на съответните структури за сигурност, които да обезпечават обществения ред. По-скоро бих казал не толкова вина на конкретни действия или бездействия или прекалено голяма агресия от страна на гражданите, по-скоро липса на компетентност. Това, което наблюдавам аз от моят скромен опит в кариерата ми, липсата на компетентност, знания, осведоменост и прилагането на нови специализирани техники и тактики при обезпечаването на обществения ред. Веднага мога да дам пример с няколко държави, които аз лично успях да посетя последните две години. Имах възможността да посетя повече от 10 полицейски академии в Европа и извън Европа. Там наблюдавам един много различен подход към обучение и подготовка на самите служители. Не само на психологическо ниво, но на тактическо и специализирано. Веднага давам конкретен образец за това. В водещите европейски академии се използва специализиран софтуер за изграждане на специална реакция при силно агресивни групи, които съответно да бъдат локализирани и да бъдат тактически съответно обезпечени без да има насилие. Отделно, друг пример ще ви дам. Наскоро посетих една европейска столица по повод участието в една международна конференция. Имах възможността да бъда в центъра на един огромен протест, който успях с очите да видя как съответните сили за сигурност обезпечаваха технически и друго нещо много важно. За доказването на правото на полицейските служители, че не са проявили агресия, както и гражданите да бъдат защитени, всичките, абсолютно всички служители без изключение имаха боди камери, т.е. така наречените камери на съответното облекло. Това е наистина нещо, което нашата полиция и МВР трябва да се получи и време е да реагираме по съвременен начин да обезпечаваме правото на нашите служители и съответно правата на гражданите. Изключително бях шокиран, когато видях репортаж
на български граждани, които не проявяват никаква агресия и биват налагани толкова брутално по улиците. Наистина това беше шокиращо за мен и си го признавам. Вие сте човек, който всъщност много сериозно се занимава с обучението. Аз бих искал да ви попитам, залегнало ли е тогава, когато подготвяме, особено полицаите, които вземат най-високите ръководни длъжности, тренировка да се вземат решения под стрес, под напрежение, защото в една ситуация, в която наистина напрежението е ескалирало, било то на уличен протест или някакво друго подобно събитие, тогава, когато ръководителя на място трябва да вземе решение, напрежението върху него е огромно и сякаш точно там се пропукват някъде действията. Въпросът е много добър. Веднага ще споделя моя опит. Всичко, което изказвам днес е на базата на практическия ми опит в структурите. Имал съм лично възможността да се запозная с цялата планова, учебно-планова документация, която е към Академията на Министерството на вътрешните работи и към центровете за подготовката на полицейски служители. Господин Тоцев, ще бъда откровен. През последните, може би, 10 години, т.е. допреди 10 години, плановата документация беше близко до съвременните предизвикателства и рискове. Но в последните няколко години определено липсва коректност, липсва актуализация, липсва визия и концепция, както и сериозна подготовка, не само на базата на специалисти, които да идват от Министерство на вътрешните работи, но давам пример, практически пример. Водещите полицейски академии в Европа използват опита и взаимодействието и координацията с други водещи европейски полицейски академии, разменят експерти и специалисти, обменят знания и опит и, забележете, участват съвместно в тренировъчни мисии по линия на протестите и масовите мероприятия. Това е нещо уникално, казвам го с голяма тъга, в нашата държава това нещо никога не е правено. И още нещо, учебно-плановата документация не включва психологическа подготовка и взимането на тежки решения при кризисни ситуации или, ако има такива, заложени в самите програми, те са само кампанийно, т.е. самите служители получават една информация, но тя не отговаря на съвременните предизвикателства, които се менят и постоянно се усъвременяват от гледна точка на предизвикателства, имайки предвид безредиците. Аз благодаря ви за обрисуването на този сегмент от нашата сигурност, но да преминем към нещо за мен също много значимо. Нещо, което се случва изцяло в нашия живот. 21 век е века на информираността, когато смятаме, че сме най-добре запознати и най-добре подготвени. И парадоксално на това се оказва, че тогава сме най-умело заблуждавани, лесно така хващаме дори, се хващаме на елементарни измами в интернет пространството, в обикновения начин на живот. В тази връзка, всъщност, има ли как МВР и органите за сигурност да противодействат по-активно? Благодаря ви за въпроса. Въпросът е наистина много, много чувствителен. Казвам го, тъй като съм запознат с тази материя в дълбочина, не тъй като имам такава претенция, но последните няколко години имах възможността да се докосна до водещи специалисти, разузнавачи и оперативни работници, не само на територията на нашата страна, тъй като съм участвал в много конференции и в форуми. Да, определено има опасност за обществото. Тази дезинформираност, тази цикличност на сивата информация, бих казал, огромна отговорност носят институциите в страната ни. Давам пример. Към Министерство на електронното управление имаме специализирани дирекции, които отговарят за контрола на тази информация, обезпечаването на безопасността на нашите граждани. Казвам го като експерт. Това е много притеснително за мен, тъй като кампаниите, които се провеждат от такива министерства, трябва да бъдат дългосрочни, трябва да бъдат изключително насочени към хората и да могат да вкарват осведоменост, която да бъде близка до добрите познания на гражданите на нашата страна, да предпазват себе си, ако не могат структурите съответно да вземат мерки. Отделно, в Министерството на вътрешните работи има специализирани аналитични звена, които трябва да се грижат. Те все пак служат на Република България и Министерство на вътрешните работи и Министерство на електронното управление са длъжни да обезпечават безопасността. За съжаление, казвам го съвсем отговорно, не виждам подобни действия последните години, тъй като дезинформацията залива информационните сайтове и социалните мрежи. Давам ви пример. Днес сутринта, когато станах и изпих едно кафе,
Запознавам се с информацията, която тече в информационната мрежа и се натъквам на клип, който е с лика на нашия президент на Република България, който агитира за конкретна реклама и съответно гражданите да спечелят пари. И задавам въпрос. Колко български граждани като процент имат осведоменост, имат знания да разберат, че този клип, че с използването на изкуствен интелект с така наречената програма Deepfake, този президент, който е на клипа, не е нашия президент, а е роботизиран такъв, който изговаря конкретни рекламни послания. Наистина е шокиращо. Аз мисля, че министерства на, като Министерство на вътрешните работи и Министерство на електронното управление задължително трябва да поемат тази отговорност. Иначе това за мен е абсолютно безотговорно и ако това не се направи скоро време, ще имаме огромен бум с престъпленията в онлайн пространството. Като човек, който наистина се занимава с тази тематика, наскоро изказахте своите опасения от една друга идея, която горе-долу съвпада като сюжет с тази. Новите начини, с които ще се уведомяват дори нарушителите на пътя и като ще се опита да повиши събираемостта на наказателните постановления, е свързана с изпращане на SMS-и, на Viber съобщения, на имейли. Всички знаем, особено когато някой си поръчва нещо по почтата, как почти веднага след това има изтичане на информацията и фишинг имейл, който получава, който насочва потребителя да си въведе данните от банковата карта еди къде си, за да си получи пратката с едно от почтата. Ами така както там има изтичане, по същия начин може да има изтичане и при такъв тип масово уведомяване. Господин Тоцев, ще заходя към отговора по този начин. Имах възможността тази година през 2023 да участвам в два наистина много големи организирани семинари на разузнавателните компании и структурите за сигурност, които са в цяла Европа. Там, което ми направи впечатление на самия семинар и на така нареченото изложение, че всички компании се насочили към създаването на противодействие на фишинг измамите. Т.е. специализирани софтуерни продукти, които да изолират съответните опасности в киберпространството. И зададах въпроса на една от водещи компании, по какъв начин могат да бъдат ограничени тези измами. В същото време към мен заходи служител на Европол и се разговаряхме с него на тази тема, а именно какъв е риск от фишинг имейлите и дали те ще имат сериозен ръст. Може и вие да го проверите това, информацията е публична. Беше направено изследване тази година в нашата страна, няма да споменавам компанията да не правим реклама, но неграмотността или айде да не казваме неграмотността, но неосведомеността на българските граждани в киберсредата е близо 65%, което е изключително плашещо, но моите виждания са още по-големи. Този процент стига 80% и ще кажа веднага защо. Освен, че преподавам в няколко български университета, в последните две години аз се занимавам с обучение на учители и на деца, които да могат да упражняват своето право в киберпространство и да предпазват себе си. Сблъскам се наистина с много ниска киберкултура, което от своя страна създава риск. Във връзка с самите фишове на КАТ, които са така силно вече изложени на риск, това е лично моето мнение като експерт, са поради проста причина, забележете, от 2019 година до 2023 година ръстът на фишинг имейлите и спам съобщенията е пораснал с близо 220%, което е изключително плашещо. И в момента искам да се замислите колко български граждани могат да различават истинските имейли от фалшивите такива. И аз задавам друг въпрос. Министерство на електронното управление, имайки предвид своята отговорност в тази държава, имало ли е отделен финансов ресурс да наложи една сериозна кампания за осведомяване на гражданите? Моите източници сочат съвсем отговорно, че е имал такъв проект за стойност от 800 000 лева. И задавам въпрос, тези пари използвани са по предназначение да съхранят безопасността на българските граждани? И ако не, защо? Тези отговори трябва да дават много ясна представа за отговорността на определени действия или бездействия, защото все пак България има нужда от тези институции. А по отношение на Министерство на вътрешните работи трябва да е ясно, че има достатъчно голям брой специалисти в дирекция киберпрестъпност. Нека да се допитат до тях. Колегите са уникални професионалисти и те много добре знаят рисковете от имейл фишинга, както и от SMS фишинга, така и от Viber фишинга.
Не искам да давам конкретни примери, защото съм наясно с тази материя и не искам да ограмотявам измамниците в момента в вашата телевизия. Но наистина практиките са жестоки. Очаквам бум на тези престъпления, киберсвързаните престъпления. Това е наистина притеснително, което казвате, но напредваме с времето. Затова не мога да ми попитам и за една друга болезнена тема в българското общество. Това е контрол върху специалните разузнавателни средства. Имайки предвид дори времената преди 89-та година, когато ролята и силата на държавна сигурност е била повсеместна и може би е останало някакъв вид, дори психологическо наследство върху обществото по тази тема, и стигайки до днес, до 21 век, когато всъщност много често ставаме свидетели на това как различни, най-вече политици, се замерят с записи на едно или на друго нещо. Има ли възможност всъщност да се контролират специалните разузнавателни средства и каква е опасността всъщност за изтичане на същинска информация от там? Господин Тоцев, сензитивен въпрос. Казвам го съвсем от сърце. Преди отговора на него ще ви кажа защо е толкова чувствителен за мен. Моето семейство преди около 25 години бяхме незаконно подслушвани и сме една от първите фамилии, за съжаление, тъй като аз обичам моята родина, които сме завели дело срещу България срещу незаконно подслушване на цялото ми семейство. Това може да бъде проверено в интернет, за това отговарям конкретно. Запознат съм с материята и това е наистина една сериозна тема, а именно в тази връзка мога спокойно да кажа, че едната ми дисертация, която е защитена в Министерство на вътрешните работи в академията, е точно на такава тема. Там давам предложение през 2013 година да ограничим до минимум, подчертавам, до минимум злоупотребите чрез използване на специални разузнавателни средства. Посочвам в научен план как да ограничим тази злоупотреба и всеки да носи отговорност. За съжаление, до ден днешен, 11 години, абсолютно никой не е обърнал внимание на моето научно изследване. А то е уникално само по себе си, поради простата причина, че ограничава. Във връзка с това дали има злоупотреби, вижте, технологиите напредват неимоверно. Изкуственият интелект навлиза в нашия живот изключително рязко. Службите за сигурност трябва да повишат в доверието към себе си и да служат на обществото. Това са много важни параметри, за да можем да изолираме тази злоупотреба евентуална. Само ще ви споделя, тъй като не мога да дам детайли, но някои от разговорите, които изтекаха в нашето обществено пространство, са създадени благодарение на изкуствения интелект. Но никой това не го коментира. И с нещо, наистина с голяма болка искам да споделя пред вашето студио днес, е, че много, много така наречени експерти, специалисти говорят за специални разузнавателни средства, които никога не са виждали при живота си какво представляват. А по отношение на ограничението, трябва да има промяна в законодателството, трябва да има промяна в подхода, трябва да има промяна при избора на ръководителите на тези структури. И да не забравяме, всички български граждани могат да се обръщат към Националното бюро за контрол на специалните разузнавателни средства, който е един от органите, които дава възможност да защитат нашата свобода и нашите права. А във връзка с това дали има злоупотреби, уважаеми господин Тоцев, винаги в този живот, дигиталната ера, всеки един от нас е изложен на риск и ние всички заедно като български граждани трябва да си помагаме, да обучаваме, да подготвяме и да информираме всеки един български граждан, когато можеме. Това е нашата отговорност, както разбира се, отговорността на държавата. Така че аз мисля, че има какво да се направи по този въпрос, но трябва да се даде възможност на експертите и специалистите да работят в тази посока. Края на нашия разговор, защото наистина изчерпахме доста времето. Може ли да дадете няколко съвети? Ето, сега е края на годината, традиционно време, в което се случват немалко измами, особено в това дигитално пространство, за което говорихме с вас. Да, задължително към българските граждани един добър съвет. Когато получават конкретна информация за продукти или за конкретни други данни, интересуващи ги тях, да не забравяме, че в момента в целия обществен живот, освен дезинформацията, която ни залива от всякъде, имаме организирани престъпни групи, които правят така нареченото социално инженерство и правят профилиране на нашите профили в социалните мрежи и предлагат под различни форми, различни видови стоки и услуги, които са изключително опасни. Господин Тоцев, предлагам аз да затвориме темата, като кажем, че някой път, когато имате възможност, може да коментираме опасностите от Deep Web и Darknet, откъдето идват най-сериозните опасности в обществения дигитален свят. Българските граждани трябва да бъдат внимателни и с комуникацията си по телефоните, тъй като вече е активен изкуствен интелект, който прави сериозни измами
И разбира се, това е едно предизвикателство за нашите правоохранителни и правораздавателни органи. Давам пример. От вчера главна прокуратура е образувала дело срещу неизвестен извършител за злоупотреба с името на известен лекар, което показва, че българските институции ще бъдат предизвикани, дано да имат подготовката и уменията да се справят с това предизвикателство, а на българските граждани весели празници и бъдете повече информирани. Това е моето послание. Да, много ви благодаря за това участие, професор Савов. Включи се на живот Пловдив. Благодаря още веднъж. Сега, кратки новини, след което нашето предаване продължава.